Не. Дънките не са бягство от отговорност към собствения стил, но носят друго важно послание, базирайки се на три исторически промени, които са претърпяли в развитието си, откакто са създадени. В зависимост от това какъв процент от гардероба ви заемат те, ще ви провокирам да се замислите дали има нещо общо и дали ви пасва това тълкование, което сега ще дам. Ако 80% от стила ви включва дънки, а, замислете се дали не сте в режим на работяга. Тъй като в исторически план всъщност дънките са създадени като работно облекло за миньорите по време на Златната треска, а това са били хора, които са полагали изключителни усилия физически, напрягали са цялата си мощ, като резултата, който са получавали, е бил или минимален, или дори не се е случвал. Следващата насока е през 50-те години на 20 век, когато дънките започват да се свързват с бунтарството и с провокацията. Закостенелите разбирания за обличане и за това как трябва да изглеждат хората се разчупват постепенно именно в този период, благодарение на дънките. Готови ли сте на бунт? Как го изразявате и дали дънките ви помагат в това? И третото, това е през 70-те години, когато дънките се свързват с мира и любовта по време на хипикултурата и започват да носят съвсем различно усещане. Днес те са наистина запазена част от всеки един гардероб, вярвам в това, но когато смислено ги избираме, когато знаем какво послание искаме да вложим в тях, те могат да ни бъдат много добър съюзник.